Предходната втора част от епизода, в който изпълняваме Championship Challenge и квестове, които имаме Броукаса. Сега аз мисля първо да изпълним Championship-а. Thank you.
jeste za drugo, ako go mi je zvezeš. Не на пук, не на загуба сме. Може се да победи от хора. Защо последния път бях на ръба да взема ти пети за цели. Friend.
my friend. Вечно играл още две игри и почвам да правим за Да не отзирай другата гинси!
hacer. Veis y se demora 3, 2, 1. Yes. Screenshot. Pan. Oh, ta pankora. Nieźle, no jak udaje. Dobra, dwa mega boxy, są 3, 2, 1. Nie wiem. Y si auto asustan a separar mi cora, ya es gran prosa. Aquí está. Y si auto box. ¡Oh, Piper! ¡Male! Piper y Pan. Ha pacuchado un super real. En el unboxing me donese 2 nuevos brawlers. Amo son 4 pa. Добре, хора, това беше краят на епизод, втора част. Ви харесал, оставете му по един лайк, моля да абонирайте се за моят канал и не забравяйте да праскате по един лайк, лайк, да ме подкрепите. И ако искате също да ме подкрепите още, да отидете в TikTok, цъкате пишки и вълкани, цъкате едно фолоуче, ударете по едно лайк, че не мога да на видео, защото се получи доста яка всъщност. И добре, ако ви хареса, просто мога да дадете фолоуче на канал, че сме в TikTok, че Ако... Скоро и до следващия епизод. Чао!